Добре, и се пригответе. 3D, обаче без очилата. Това, което искам от вас, е да се концентрирате върху очите ми, докато привикнете. Може би ще отнеме малко време и ще се наложи да се приближите до екрана. Най-доброто разстояние е 7,5 см. Не спирайте да гледате, докато 3D ефектът не се задейства. Гледайте ме. Да, почти стана. Да, почти. Да. Току-що ви изкарах духовете!